Здравейте! Аз се казвам Звезделина и преподавам пиано в Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Днес ще ви запозная с пианото. Той е музикален инструмент от групата на струнно-клавишните инструменти, защото има струни и клавиши. Натискането на клавиша, това са клавишите, те са бели и черни. Натискането на клавиша задейства чукче посредством механизъм, което удря струните. Те започват да вибрират, вибрациите се предават на резонаторна дъска. А когато спрем клавиша, така наречения демпфер покрива струната и тя спира да вибрира и тонът прекъсва. Пианото е изобретено от Бартоломео Кристофори във Флоренция, Италия през 1709 година. Преди това е имало подобен инструмент, наречен клавесин или още чембало, което е имало пак клавиши и струни, но клавишите са били снабдени, чукчетата са били снабдени с остри пера, които са дърпали струните и звукът е бил метален. Независимо от удара или натиска, звучността на клавесина е била винаги една и съща. Нямало е тихо, нямало е силно. Или клавичембалото също има струни и клавиши. Както забелязвате, тук са черните, а тук са белите. И е доста по-малко. Когато натиснем, метално перце дърпа струната и издава еднократен звук. Звукът е следният. Както чувате, метален и не много силен. По-късно клавесина бил усъвършенстван, като е бил снабден с две клавиатури, едната за силно, а другата за тихо. И клавесината е играл важна роля в творчеството на композиторите от 16 до 18 век. За него са написани много произведения от композиторите Копрен, Люли, Скарлати, Пърсел, Бах и Хендел. Клавесинът е бил използван и в оркестрите за попълване на хармонията и поддържане на ритъма. Както вече казах, в началото на 18 век Бартоломео Кристофори изработва нов инструмент – пиано, при който, в зависимост от силата на удара, звукът можел да бъде тих, силен, да се отсилва и да се затихва. Ето тихо. Затова инструментът бил наречен чембало кол пиано е форте, т.е. чембало с тихо и с силно. Днес използваме съкратеното название пианофорте или само пиано. Има две разновидности – роял и пианино. Пианиното е малката разновидност, при който струните и резонаторната рамка са разположени вертикално. А при рояла, ето това е роял, хоризонталната рамка заедно с струните е разположена хоризонтално. И инструментът е значително по-голям. Пианото има 88 клавиша. Огромен тонов обем. Има големи технически и художествено изразни възможности. Богата, плътна, нюансирана звучност. Използва се солов инструмент и като инструмент в камерни състави и в
оркестъра за подсилване на звучността. Сега ще чуете и ще видите как действа и как звучи пианото. Забелязвате, пианото има и педали. Десен педал, който освобождава всички чукчета и демпфири. И може да задържа звучността. А левия педал премества чукчетата да удрят вместо три струни, само две. И звучността съответно става по-тиха и по-приглушена. А средния педал е нещо средно между двата педала, леко приглушена и леко задържа звука, както при десния педал. Най-известни композитори, които са творили за пиано, това са Бах, Хайн, Моцарт, Бетовен, Шуберт, Брамс, Менделсон. Шопен и Лист са творили предимно за пиано, за едни от най-големите пианисти. Други композитори Чайковски, Рахманинов, Прокофиев. От българските композитори най-известни са Панчо Владигеров, Любомир Пипков, Веселин Стоянов и много-много други. В днешни дни са много популярни композициите на Людовико Ейнауди и Рума, на много джаз пианисти, като Оскар Питърсън, Ерол Гарнър, Чик Кария, Дейв Брубек и много, много други. Една от най-популярните пиеси на Лудвиг ван Бетховен – Фюр Елизе. Ще ви свира откъс от една от най-популярните сонати на Волфганг Амадеус Моцарт. Няколко мотива от произведения на Йохан Себастиан Бах.
фортепиано може да се свири филмова музика. Сега ще познаете. Сега ще познаете и това. Сега ще чуете валс от Фредерик Шопен. На пиано може да се свири опера. Хабанера от Кармен на Жорж Бизе. Сега ще извира един много популярен рактайм от Скот Джаплин. На пиано може да се свири ръченица. Thank you.
бях Звезделина Тодорова. Надявам се да ви е било интересно и да сте научили нови неща за пиано, роял и клавесин. Това е пиано. Yeah.